очаквам да има оверлей. Но все пак, нали, този наш чалънж ни накара да се замислим като цяло за това как, нали, могат да се събират така пари от странична дейност. И е нужно да засегнем темата, която предполагам, че много от вас са забелязали на форума, която е озаглавена молба за помощ. Тя е за Валентин Зашев от Кюстендил, и който е един наш колега покер играч, племенника. Детето е с диагноза левкемия и трябва да се събере сумата от 300 000 евро за, нали, операция и лечение. От стартирането на темата на форума доста хора са дарили пари. Ние помислихме какво, нали, ние можем да направим, и общо взето предложението на Ники, което е и като предизвикателство отправено към всички покер играчи в България, да, той ще направи един 12-часов стрим следващата седмица и абсолютно всички донейшени, които са на нашия канал, целият профит, който той изкара по покер масите, ще бъдат дарени. Дай Боже за... да има такъв. Да, ще бъдат дарени за тази кауза, и като цяло отправяме предизвикателството и към всички, които ни гледат и, нали, играят покер, нали, професионално. Ако искат, може да го организираме да стримват от тях, може да го дадат тук в студиото и да стримват. Най-вероятно, нали, и аз ще му гостувам за сапорт и за да се справяме по-добре, защото все пак 12 часа стрим не е никак малко. И така, общо взето, предизвикателството е отправено. Ако искате, нали, да участвате в инициативата, може да се свържете с мен. Аз общо взето вярвам, че ще се намерят хора, които ще се включат. Имате ми контакта, знаете начините да се свържете. Може да пишете и на форума на Grindrs и във Facebook, на която от всичките Facebook страници изберете. И... така, общо взето, ще направим кратка пауза. Аз мога само да добавя, да, че наистина се обръщам към всички, така да кажа, приятели и колеги. В такива моменти имаме шанс да докажем, че сме един колектив и сме едно сплотено общество, и че сме силни, и че когато имаме хубава кауза, наистина може да постигнем много. Реално, каква по-хубава кауза от това да спасим един детски живот. Реално всички сме млади хора, които те първо ще остават родители, нали, най-голямото богатство на света. Така че, да, идеята си беше моя, наистина ще я направя с удоволствие. Силно се надявам да изкарам някаква по-прилична сума пари. И наистина отправям, то даже не е молба, ми си е направил като предизвикателство към всеки желаещ. Няма значение сумата, няма значение лимитите, но общо взето след мен да има и други инициатори на същото нещо. Не е задължително стрима да е 12 часа, може да поиграете 2, 3, 5 часа, няма никакво значение. Въпросът е наистина да е направено с желание да... и наистина, да има резултат. Да, и да покажем на обществото, че наистина сме, защото най-вероятно много хора, които ни напознават, си мислят, че сме някакви лигловци, които не си знаят парите и с някакви стиснати и така нататък, и не им пука за нищо друго, освен за тяхния собствен банкрол. А реално не е така, в смисъл, има си много стойностни хора между нас. И да, общо взето, нищо не ви пречи да направите една сесия. Ако сте назад, така или иначе сте назад, голяма работа. А просто ако сте напред, тези пари наистина ще отидат за нещо стойностно. Да, защото реално човешкият живот е най-важното. Да, наистина, ако замислите философски на нещата, вие ако седнете да играете и сте назад, да ищете назад тук или у вас, се тая, просто евентуалният профит този път ще отиде на някакво друго място. Да, много ще се радваме, ако повече хора се включат в инициативата. Ние сме готови така да дадем трибуна на всеки, който иска да участва. Да, наистина, смисъл, тук обстановката е много приятна за покер.
екипа на Grindrs, всички ги познавам от много години, са изключително готини. И знаех, че общо взето с отворени обятия ще поемат, ще приемат моето предложение. И просто ще се изкефат на идеята като цяло. И наистина е много приятно да си дойдете тук, да си поиграете и да оберете бълъците и да... И да дадем на... И да свършим нещо полезно в крайна сметка. Валентин. Шанс. Добре, съвсем кратка пауза, колкото да сетъпнем техниката и ще започнем финала на нашия чалендж след малко.